Здравейте! Това е Lego Team или вече Entertainment Team. Но ни търсете като Петър Прокопиев, защото тия гадняри от YouTube са много гадни. Сега. Всъщност те го бяха измислили преди, но да се върнем на легото. Така, първо трябва да погледнем базата, на която днес ще направим ревю. Казваше щаб за защита от птеродактили. Много трудна дума. Така, започнем с минифигурките. Това е едно и този може да се брои. Няма кой знае какви детайли, освен тези отрови тук. Много ми харесват. И очилата. Печата на Дино и тези очила се дигат и свалят. Дигат и свалят. Сега, казах го наобратно, но нищо. И сега, това е птеродактилът, който лети. Има червено тук. Така, отваря си устата, какво да ви кажа. Може да го сложим този ето тук, така че. Да, и той прилича на пилот. А сега... Добре. Джетът. Сега, можем да преминем направо към базата. Да сложим на това. Сега, първо, той си идва с джетчето. Тази зелена площ да считаме за океан. Да, вижте под това пристанище има синьо. Да, значи във водата. Така, ето така той кара джетът. По-скоро можем да го сложим прав, защото няма да иначе да хване кормилото. Така, той кара джета. Малко време ми отне. После виждате тази мрежа. Качва се по стълбите. Така. Първо, стига до... Ето, има едно уръдие. Ето той използва. Така, това е то. Ето, виждате, има шпринцовка. И стреля. Разпивателно. Да, най-вероятно. Има и една радиостанция. Сега, аз обичам да закачам тук оръжието. Сега Да се... изкачва се по стълбичките. И сяда ето тук. Вижте, ако може да приближим. Така. И след Вътре има един монитор. Да, чакайте от стъклената страна. ето мониторчето. Виждаме го. Ето. Надявам се. Да. И тук има... Оръдие. Това е сателитна чиния. Горното. Така. И тук има една риба, която той е хванал. И малко палмови листа. Тук има част от скала. След това той с помощта на онова, което видяхме на долният етаж, компютърът, изстрелва мрежата, тъй като птеродактилът вижда рибата. Тя е много интересна направена. Виждате я. Той е закачил на пръчката. Птеродактилът идва да хване рибата, но той изстрелва мрежата. Извинете, закачила се беше. Изстрелва мрежата, хваща птеродактила и Застрелва го и приспива. Всичко завършва добре. Не забравяйте. Това ревю ще бъде преведено на английски, така че можете да го гледате. This review will be translated. Thank you! Сега, Please subscribe. това беше всичко. И както каза той, сабскрайбвайте и лайквайте. Ура! Чао, чао!